Десен крак нагоре. И на издишване отпускаме десния крак, става на във въздуха, опираме брадичка в пода. И дишваме. И издишваме. Вдишваме. И издишваме. Вдишваме горе и изнасяме десния крак надясно. Подреждаме палеца. Искам да кажа малкото пръстче и петата на десния крак в една права линия. Отпускаме лявата ръка на пода и тук при следващото вдишване повдигаме дясна ръка нагоре. А не издишваме и отпускаме зад гърба, зад кръста, като дясното рамо гледа нагоре. Лява ръка, оставаме по този начин. Може кръка да го наместим хубаво, така че да е в една права линия. Протягаме лява ръка нагоре и на издишване се отпускаме на дясното, по посока на десния крак. И връщаме, вдишваме център, издишваме, отпускаме лявата ръка на пода, вдигаме дясната ръка нагоре. И бавно връщаме към център, отпускаме ръцете, връщаме кръката, продължаваме да позиционираме тялото си и пак ще направим, вдишваме няколко котешки извивки и издишваме за обрема гриба. Две. Вдишваме ляв крак нагоре и вдишваме, отпускаме брадичка към пода. Вдишваме. И вдишваме. Вдишваме. И издишваме. Вдишваме, справяме се. Левия крак отива наляво. Ета и малко пръща на ляв крак в една права линия. Дясна ръка на пода. Вдигаме лявата ръка нагоре, вдишваме и на издишване отпускаме зад кръста. И бавно връщаме. Лява ръка, изправяме се. Спускаме на издишване. Лявата ръка по левия крак. Дясна ръка до дясно. Връщаме, вдишваме център, дясна ръка на пода, лява ръка горе, вдигаме левата ръка. И връщаме. Оставяме. Как сте? Всичко наред? Добре. Стъпваме на постелките и вдигаме дупата нагоре, вдигаме дупата надолу. Задържаме. И отпускаме издишване, преминаваме директно в куче гледащо нагоре. We will do downward facing dog and upward facing dog. You know, okay. Издишваме куче гледащо нагоре. Ще го правим на бавничко. Вдишваме куче нагоре. Издишваме куче нагоре. Вдишваме куче нагоре.
куче надолу. Кепи станаха. Вдишваме. Издишваме. Още веднъж. Вдишваме куче надолу. Издишваме куче надолу. Отпускаме коленете, обръщаме.